Ние сме Animus Gamers и днес ще играем Майнкрафт. Аре, тук има. Бързо! Къде влезе, бе? Аз не видях къде влезе. Това е последното. Да. Аре, бе. Тук ли си? Да. Запомнете нашето лого. Ние сме анонимните. Ние знаем. Kill the murder. А? И аз съм Kill the Murder. Да, как ти името? I just cookie. Окей. Се махам от тук, защото се събраха твърде много хора и трябва да тръгвам. Знам кой е мърдъра! Убиха те, нали? Да. Лайт, Хох. Хох, Moonlight, Хох. Да, тя е със сето си име. XOXO. Идва! Бягай! Юнахте. Фак. Сега спектейтваме до следващата игра. Докато убие всички, защото... Тя, ако не е само с нейм тагове, аз ще умра. Та уби още някой, бе. Юнаха я. Да, забравихме да кажем. Така. Това е извънреден клип, извънреден гейм клип. Да знаете, защото събота няма да има клип. Ние сме анонимните, имаме си работи, нашите неща. И така нататък. Затова събота няма да има клип, затова снимаме сега. Да. Ние сме си анонимните, ние си знам какво трябва да правим, просто ви предупреждаваме, че в събота няма да има клип. И затова сега... The murderer has left the game. Ти ли си мърдъра? Имаш ли? Меч имаш! Да, аз съм. Супер, как се казваш? Добре. Аз съм Sprinkle of Sugar. С оранжево име. Такова някакво оранжево. Ето тук. Ето те, брат, ето те. Бията. Hello! Не! Къш! Не, къш! Имаш ли емералди? Имам 3. Там има една килния! Килния!
Ама че аз не знам дали е с гън. Трябва да видим. Така. 4 от 5. Але един е... О, та майче е с гън. А, не е с гън. Не е с гън. Фак, не мога прескочи. Един на име Коала. Ева сяк. Коала. О, имам гън. О, you survived. Кой ти килна? Къде си ти? Къде изчезна? Влизам в Survival Games. Забравили, че няма Survival Games тук. Те бяха затворени миналия път, като играхме. Само са отворени. Не са. Добре, аре хора, аре да приключим клипа, кой ще кажеш? Добре. Хора, това беше клипът за днес. Абонирайте се за нас, дайте палец нагоре и ние сме анонимните. Ние знаем.